Здравейте, сега искам да ви покажа как да си направите една лесна гривничка на станче. В случая ще ви трябва стан. В моят случай е Rainbow Loom. Кука, може да използвате и такава, това е първият вариант. И ето от тези металните или пластмасовите на Rainbow Loom. Също ще ви трябва и ластички, естествено, без ластички няма как да се получи. И ето това нещо, клипче за копелка или не знам. Да. И нека да започваме. Гривната ще я направя заедно с вас. Ето така ще направя станчето, за да ви е по-лесно да виждате и на мен по-лесно да плета. И да, първият ми цвят, аз ще ги редувам, първият ми цвят ще бъде розово. Слагаме ето така ластичето. Ето така си го правете вашето станче. Аз в случая го правя ето така, за да ми е по-лесно. Ще го направя в зелено, ще го направя в зелено и в бяло. Гривничката. Ето така, на зигзаг. Това е най-лесната гривничка за начинаещи. И реших тези, които си купили стан и още не знаят как да решават, имам предвид да правят гривнички и някакви такива, или не знам нещо, да ви покажа как да си го направят. Извинете ме, че се бавя, имам предвид не много се бавя, за кукичките или за ластичките, защото моите не са точно подбрани, моите са на миксове, имам предвид шарени, разпълване. Всичките ми ластици в една кутия, разбъркани, нямам от неоригиналните кутии. Защото изхарчих си всичките пари от за обувки повечето време за този стан. Rainbow Loom, оригинален. Няма специалните камери, които снимат отгоре, защото аз нямам как да снимам или мисля, че снимат с стойки, така да го кажа. Не стойка е така, като го сложиш на въртър или не знам дали изобщо снимат с такова или има такова, се вижда. Или някой им снима отгоре и то се вижда по-добре. Но според мен и моите се вижда. Добре. Все пак снимам от телефон, нямам оригинална камера. Извинете, че се бавя, но имам някакво нюанса. Зелено, имам някакво нюанса зелено и трябва да ги избирам, да ги подбирам. Точно цветовете, които ми трябват. Спотик се! Упс. Замъгли ми се камерата, май, не знам. Не виждам много добре. Извинете, искам да ви чекате само маничко да се съблича. Така. Бързо се прави гривната. Взимате беличко. Така. Между другото, не съм сигурна дали камерата ми ще падне и преди телефона ми ще падне, защото аз съм го подправила за... Им предвид както е телефона тук. Това ми е телефон. Им пред... Една касичка и съм подложила върху него телефона. Да. Ако дойде майка ми или баща ми или някой от семейството ми, ще щепна. Защото това ще бъде гадно. И да. Но дали имам такъв късмет да не дойдат. Поне майка ми, баща ми идва толкова често в стаята ми.
Така, почти сме наредили тези работки, елатички, къде? Между другото, на някой, на мен тази гривна, ето така, като я запълня, няма да ми стане, но на някой от вас може пък и да стане. Къде да знаем. Ако не ви стане, свалете някои от ластичките или не знам, както решите. Съвети си е така, небрежно да стои. Да, така. Така направихме, трябва да се получи ето това. Така. Сега взимате с вашата кукичка. Ето тук бъркате и взимате бялото. Ето така. Сега ето тук така бъркате и взимате зеленото. Ето така. Не ми е никак лесно. Ето така бъркате. Да, бъркате. Сериозно ли? Бъркате и взимате беличкото, ето така. Ай, майка ми, съжалявам. Дано да разбирате нещо от това, което правя. Да, ето така мога да ви покажа. Ето не се сети в началото. Много съжалявам за майка ми. Да ме нича майкушка. Сега някъде към 9-10 при нас. И не знам защо така, изведнъж ми реших да кача видеоклип или да снимам. Но нямаше какво да правя и да. Упс, извинете. За тези, които не са разбрали, ето тук бъркаме и взимаме зеленото ластиче и го пренасяме ето тук. Сега пак бъркаме и взимаме бялото. Бъркаме. Не знам, за жалост аз не мога да ви покажа от цялото, нямам такава камера или не знам, нямам кой да ми снима. Ето, трябва малко да оправя камерката. Да, така, за да виждате по-добре. Но и това сега става. Между другото казвам се Магия Пламенова Борисова. Просто казвам. Стана е поръчен от StoryBG. 39,99 за доставка, за тези, които се интересуват. Замъгли ми се камерата. Ще чакам малко докато ми се оправи камерката. Да, оправи се.
много ми харесва как снима, но някой снимат и по-добре от тази. Някой имат и по-добре. Като гледам на тези, които не са професионалисти, снимат ужасно. Всъщност аз не съм професионалистка, но правя много хубави гривнички. Долу в коментарите, ако има коментар, долу в коментарите пишете каква гривна искате да ви направя. И аз ще се опитам да я направя. Ето. И така, достигнахме до последната част. Ето тази. Така. Сега взимате с вашата кукичка или не знам, като вие искате и правите ето така. Сега можете да дръпнете извинете. Можете да дръпнете и ето това се получи. Да. Така, тук отстрани имате едно такова ластиче. И сега го свързвате с кукичката. Ето така. И си го слагате. Моето име за мен е голяма. Но да. Прави се и на малките, ето тези малките кукички. Ето така. И на станчетата. Ето това като пример. Или пък ето тези също мини станчета. И ако имате капачка, като моята, се прави на такова станче. Да, това беше от мене. Чао!